За тази една седмица, в която активно се занимавам с водният проблем, въпреки че това не е основен ангажимент на местната власт, но аз няма как да стоя в страни при създавата се ситуация, видях редица притесняващи факти, по-скоро от подценяване на цялата тази ситуация, и затова и беше сигнализирането ми в прокуратурата. Аз не искам да бъда разследващ орган, но искам органите, които могат действително да установят евентуално причини, които имат и по-различен характер, да се задействат. Радвам се, че Главна прокуратура проявява активност в тази ситуация.